в червения ъгъл на ринга излиза Георги Дойчев. Срещу него в синият ъгъл вашите аплодисменти за Цветозар Кючуков. Това е среща в една от най-атрактивните и динамични категории в кикбокса до 75 кг. На вашето внимание в червения ъгъл е състезателят на спортен клуб Армеец София, многократен републикански шампион по киокушин карате, шампион на Япония за 2014 година, медалист от световното по киокушин карате, републикански шампион по кикбокс. Уважаеми дами и господа, моля за вашите аплодисменти за Георги Дойчев! В синията е състезателен на спортния клуб Микен София. Той е многократен републикански шампион, множество медали от международни турнири, бронзов медал от Световна купа в Италия. Нинджата спечели купата в гала вечер, организирана от Профайт. Аплодирайте Цветозар Кючуков, Нинджата! Рефер на двобоя Красимир Димов. Време за първи рунд. Време е за още едно дерби между двама перспективни млади бойци. Георги Дойчев, червения ъгъл и с бял-червените ръкавици срещу Цветозар Кючуков, Нинджата, с сините ръкавици. Идва от каратето Георги Дойчев. Шампион на България по кикбокс. Добро дясно курше на Кючуков. Пробва веднага след това и ляво курше. Много дясно курше. Загубил равновесие Цветозар Кючуков, а Георги Дойчев нанесе непозволен удар върху падналия си съперник. Това е абсолютно забранено по правилника на кикбокса. Всичко е наред с Цветозар Кючуков. Чувствено предупреждение за сега Георги Дойчев. Виждате какво напрежение има в тази среща. Огромен е залога. Ляво дясно курше в главата на Георги Дойчев. Двамата се опитват още с първия удар да нанесат поражение върху противника. Не подготвят кой знае колко своите атаки. Речи си в тази среща, че рингът не е перфектно подсушен. Реферът сега ще обясни на двамата, че трябва да слушат командите и да играят по-чисто. Дойчев тренира при сенсей Георги Георгиев. С бронзов медал от световното първенство по карате киокушинка е той. Състезава се освен в каратето и в кикбокса. Не се получи това зловещо дясно курше на плевенчанина Цветозар Кючуков. Неколкократен шампион на България. Той победи Сергей Александров на гала чифта Ultimate Pro Fight с 2 гласа. Видяхте преди малко какво направи Сергей Александров със световния шампион Александър Петров. Още едно доказателство, че мачовете от гала вечерите Ultimate Pro Fight са непредвидими, няма фаворити и аутсайдери в тях. Всичко може да се случи. Точен десен крос, втория попадна в целта. Браво на Цветозар Кючуков, който има и още един успех на вечерите Ultimate Pro Fight, при това с международен оттенък надви. Робърт Красон с 2 гласа в много спорна среща от Цветозар Кючуков, който след всичко друго е и инструктор по бойни изкуства. Многократен държавен шампион. Опит за беккик с отскок.
Атрактивно изпълнение на Георги Дойчев, но Светозар Кючуков внимаваше. Доста по-ефективен е Кючуков в този първи рунд. Разчита на по-простени техники, които за сега му носят успех. Отново едва ли падна на земята Кючуков, след като загуби равновесие. Край на първата част. Леко предимство за Светозар Кючуков. И сега Красимир Колев ще му даде инструкции във ъгъла. Време е за втория рунд. Няма търпение Георги Дойчев. Може би той усеща, че има да наваксва. След като малко по-хитро изигра първата част, Светозар Кючуков разчиташе основно на своите здрави десни крушета. Кючуков и те му носиха успех. Не лошо ляво круше, веднага след това продължи и с преден кик Светозар Кючуков. Стул предимство на Кючуков. С повече международен опит на нинджата, поне по отношение на кикбокса. Има бронзов медал от Световната купа в Италия през 2015-та. Ляв прав в целта. Много силен сезон през 2015-та направи Светозар Кючуков. Бекфист на Георги Дойчев. Загуби равновесие. Дойчев. Неговият брат Кристиян се бие в горната категория до 81 кг. Той също е шампион на България по кикбокс. Малко по-предпазливичко действат двамата в този втори рунд. Куриозна ситуация сега. Георги Дойчев не успя да задържи гумата в устата си. Състезател на спортен клуб Армеец Георги Дойчев. Ще има възможност да научи доста дясно круше на Дойчев, но веднага след това той беше пресрещнат с преден кик. По-предпазливичко започна да играе Георги Дойчев. Ляво круше в целта. Браво на Светозар Кючуков. Отново нинджата се оказа по-хитър. И тази размяна. Много силна е плевенската школа в бойните изкуства. И в кикбокса, и в бокса. Ляво круше в целта. Отлична работа на Светозар Кючуков. Опит за бек-кик на Георги Дойчев. Кик на Кючуков в целта. Личи си опита на Светозар Кючуков в форматите на Ultimate Pro Fight. Много по-спокоен. И знаеш какво прави на ринга е Светозар Кючуков в тази среща. Очертава се като един от най-добрите български професионални кикбоксери Светозар Кючуков. Има огромен шанс да трупа рутина в подобни гала вечери. Толкова много публика. От 2012 Варна не беше била домакин на подобно шоу. Преди това Супер Комбат организирана гала вечер в морската столица. Край на втория рунд. Отново предимство за Светозар Кючуков в него. Ще трябва да рискува Георги Дойчев в третия рунд. До момента Светозар Кючуков много стабилен. Имаше известни колебания той в началото на срещата, но бързичко ги коригира и взе инициативата. Лош лоу-кик на Светозар Кючуков.
Коляно в тялото на Дойчев. Страхотни планове имат промоутерите от Ultimate Pro Fight за 2016 година. Ще организират уникална отборна лига с участието на тимове от всички центрове в България. А шампионът, отборът победител, ще получи голямата награда от 15 000 лева. Очакват ни много зрелищни матчове. Още една стъпка в развитието на кикбокса в България. Благодарение най-вече на желанието на Димитър Ангелов и неговия екип, които правят всичко възможно, за да може най-добрите български състезатели да получат поле за изява и съответно да развиват своите качества. А на ринга Цветозар Кючуков и Георги Дойчев, двама от тези млади перспективни състезатели, се раздават, за да покажат своите умения. За сега Кючуков с една идея доминирал тук. Едва не изхвъркна от ринга Георги Дойчев, който беше решил, ако пада, да не падне само той, а да хване с него и Цветозар Кючуков. Изглежда изморен Георги Дойчев. Опит за Ролинг Тъндър не се получи, далече беше от целта. Дойчев бързичко предугади какво ще се случи Цветозар Кючуков. Влиза с главата напред Цветозар Кючуков, това не е разрешено. Преден кик в целта, браво на Кючуков. Накъса се малко от двубоя в този заключителен. Трети рунд. Валява куршет Цветозар Кючуков. Изпира да дава инструкции от ъгъла Красимир Колев. Въпреки че за сега Кючуков се представя доста добре, иска още и още от своя възпитаник. Красимир Колев коляно пласира Цветозар Кючуков в тези заключителни секунди на двубоя. Ляво курше, след това още едно ляво курше. По-разпиляно играе Георги Дойчев. Преден кик в целта. Гарда на Цветозар Кючуков е прибран близо до главата му и това му дава предимство в определени ситуации. Повече опит в кикбокси има Цветозар Кючуков и може би това беше ключовия момент в тази среща. Преден кик, който пресрещна Георги Дойчев. Страхотен потенциал има състезател, който идва от Киокушинкая, но времето е пред него. Той в живот и здраве продължава да тренира след така усърдно. Ще го развие. Край на матча. Договорно изглежда Цветозар Кючуков. Победителят в тази среща е боецът от синия ъгъл Цветозар Кючуков, нинджата! Сега ще поканя на ринга да се качи господин Николай Рачев, национален представител по Киокушин, да връчи наградата на победителя.